Една сутрин в ранчо Диви Родопи. Сутринта започна с дъжд, ама от онзи хубавия, тих родопски. Софи беше първа будна, както обикновено. Погледна през прозореца и вече личеше, че днес пак няма да стоим на закрито. Ние още се прозявахме, а тя вече беше готова за деня. Слизаме и долу ухае. Ухае на закуска. Мекички с сирене и сладко. Класика тук. Хапнахме по 2-3, че ни чакаше ден навън. Излязохме. Дъждът не беше спрял, ама ни беше все тая. Родопите си има чар и в као, и в слънце. Конете бяха в ниското и като ни видяха, дойдоха веднага, особено онзи нейния. Софи настояваше да язди днес и нямаше как да я разубедим, така че метна се на коня и тръгнахме. Пояздихме малко и се прибрахме на топло. Това е ранчо Диви Родопи. Дъжд, коне, мекички и свободата да правим каквото обичаме. Последвай ни, ако ти се прииска да си тук, а за резервации позвъни на телефонния номер в биото.